Здравейте! Аз съм Алекс. Тук съм, за да ви представя последната иновация от матраци Bella-Notte – Bella Bio Active Care. Най-новият матрак с естествена пробиотична защита срещу алергии и невероятната конструкция с динамично зониране. Вижте и нашето специално предложение. За целта в студиото съм поканил моята приятелка Лидия. Здравей, Лидия, как си? Капнала. Ела, отпусни се. О боже, какво е това легло? Невероятно е! Това, скъпа Лидия, е Bella Bio Active Care, матрак от съвсем ново поколение. Еластичната Body Care пяна поддържа гръбначния стълб и се грижи за тялото, а специален 3D профил осигурява динамично зониране на матрак. Какво е динамично зониране? Означава, че не тялото ти трябва да се съобразява с зоните на Bella Bio Active Care, а самите зони се разпределят в зависимост от конкретната форма на тялото, без притискане на капиляри, без излишно напрежение. И да не забравим най-важното. Какво има и още? Първата естествена пробиотична защита срещу акари и алергени със специалното покритие ActiPro. Пробиотичните организми неутрализират алергените на акарите, както и нежеланите миризми. Това е чист и 100% естествен процес, който замества антибиотичните техники, които атакуват и организмите. ActiPro работи постоянно и спалното бельо остава чисто. И сега, специалното ни предложение. Вместо 499 лева за Bella Bio Active Care, вие ще платите само 249 лева или ще спестите 50% от цената на този невероятен матрак, като получавате гарантиран 100% здравословен сън. Възползвайте се от нашето специално предложение. Обадете се сега на телефон 0715 150, поръчайте в магазинната мрежа или онлайн на Bella-Notte.bg.